Добър вечер, уважаеми зрители. Отново на тази маса сме само двама. Чакайте. Трима. Трима сме. Чакайте. Тъкмо щях да кажа, че сме късфеновете на Славия, които казват един файтон хора сме, ама сме верни. Не. Ето, вижте сега, гледайте. Но пак не се и пичове. Това е Юлия Величкова. Певицата, която беше тук, когато теб та нямаше. Не знам как сте се представили, но вижте, може би някакво обещание ви е дала, но вижте какво става. Вижте, родопчанин човек какво става. Това ме има някакво послание, че да, всяко нещо, не, нищо не съм. Така, аз идвам директно от пощата. Нали, знаете, че съм от пощальона Суйо. Ето, вижте, вкусни смоленски апраци за софийските юнаци. Между другото, да. Ти дето ни обясняваше, че апраците били ето такива сърми. Тя каза, аз ги правя манинкички. Точно, ето. Апраци има... Всяко си има послание, да. Дива мента за далак и за мерак. Това на Драго да го оставим. Далака ми е добре. Е, що само на Драго? Еми, за него... Добре за теб, за далака, за него не, за мерака. Не, защо мен далака си ми е добре? Дай да поддържаме каквото можем. Така да, е. Да видим какви само междувременно позволете ми кратка пауза да направим да? И да кажем добър вечер на добър Боби вечер. Борисов. А, Боби, който не е от Родопите и само седи и гледа някакви армагани тук. Добър вечер, но продължавайте си, няма проблем. Боби, на тебе пращат ли си така? Не, а никога. А ти като си гост, няма ли и ти да пратиш? Виждаш какво правят хората? Които са доволни. Да. Чакай да дали ще съм доволен днес, ще пратя другия път. Значи Боби Борисов мога да ти прати специално на тебе конкретно няколко лайка, мога да ти метне един лъв и едно емотиконче усмихнат. Значи мета и лайк. Момиче от Мерлис плюс сайз. Да. Оставям ги в мазата. Извиняйте за тъпия въпрос, ама в шишенцето кой има? Ще го видим. Аз го нося в мазето, после ще ще го гледам, по тия работи не се гледат в... А също... това, защо не го отворихте просто тук да се нагостиме? Защото Сашо го показа и го отнесе. После. Аз разбирам, когато ни гостува човек, който ни представя някаква интересна книга и ни остави една за четиримата и ние се чудим кой да я вземе първи. Айде книгата как да... Ма кошницата можеш да я сподели? Кошницата е, да, и с винцето. Кажи сега ти какво винце ли е според тебе? А? Винце. Кажи какво си донесъл ти сега. Какво съм донесъл да. Като материал, защото аз материали имам, аз друго да. Не нося. И какво ще правим сега? И ние ли ще правим? И днес ли ще правим такъв, какво беше отчет, обзор на изминалата светска година или директно си почваме с новата и с новите работи? Ако искаш, преди да кажа, може да започнем с обзора на светската година. И нямам... теб как се стори? Беше ли по-светска от останалите? Беше. Поп-фолка много тръгна през изминалата година. Възроди ли се? Той се възроди от последните години, обаче в последната година е много силен за щастие или съжаление. Не съм разбрал нищо. Това е Бог. Появиха се нови звезди. Хубави ли са? И момчета са повече случаи, но се появиха нови звезди. А това вярно ли е, че има такава тенденция наистина, и тя е може би от 2023 година, момчета нови да стъпват на по-фолк сцената, не толкова момичета. Млади мъже. Да, появяват се, зависи колко време ще се задържат там, защото конкуренцията е убийства. Защото ние с теб като по-възрастни помним старата генерация. Помним Коцето, помним Борис Дали, помним Сашо Ириан, Роман, помним... Ние Сашо Роман полим. Това значи... са нови... Барвеца! Не ти я помня. Кисарския поп. Тя старата генерация са тези, които казват. Да. Тези са си от средната генерация, но между другото има сега някаква нова мода, тази стара генерация отново да се връща към поп-фолка. Петър се върна, Весела се върна Павел към поп-фолка. Павел Волко. Продължава. Теодора се завърна. Теодора ни беше тук на гост. Да, тя се завърна, тя беше нали, в Америка. Да, пък Галена си тръгна. Галена, ще си тръгнала Галена? Тръгна си от Пайнер, само от Пайнер. Да, от Пайнер си тръгна, но иначе... Ега ти колко неща стане, пас не знам. Те повече си тръгнаха от там. А мислиш ли, че трябва да има... Аз знам само Карадая си тръгна, за други да. Не съм чул да си тръгна. Ето от поп-фолка си тръгна горе. не си... Но Доган сиди, това е най-важното. Не си музикален спец, но мислиш ли, че такива хитове правят за връщане? Тоест, примерно тази песен по-по-поп, която пак стана тотален хит. Каква тази песен бе? И как бе, това по-по-по. Е... Това е гръцка песен, гръцка която след това... Галена язи си направиха и други по-малки изпълнители успяха Бошки, да направят. Бошки, затова ли беше пълен инстаграма с някакви хора, които... И тиктока. А аз тикток не разглеждам. Е, там стана най-големия. А не мислиш ли, Боби, обаче, че това сериозно те питам, че липсват такива големи имена, те се утвърдиха, разбира се, и те самите през годините, като Азис, като Ивана, като Глория, сякаш всички са се едно горе-долу, едно средно ниво. Ето, тая песен на сегашните. За сегашните говорим. Азис и Галена е тази песен на Азис. Питам за сегашните, които идват много новите, са, новите, младите, показват се много, обаче няма така да кажеш... А няма. Да помните ли Галин какво беше на благотворителния концерт? Сега говорим за... А, да, на Галин. Да, да, помните ли, като се появи Галин? Последната нова взривяваща звезда в последните две години, която се появи почти от никъде и за две години, е Меди.
Той се появи преди около 2 години и в момента е една от най-големите български поп-фолк звезди. Той е най-вървежният. Той е един от най-вървежните, да не кажа, може би най-вървежният. Наистина, на момчето много, много му се получава. А когато правиш тези твои, те са култовия клише да се казва тази дума, толкова интересни репортажи, в дискотеките такава музика ли се слуша? Не само, нали? Ами, виж сега. Хората, които не ходят по дискотека, нямат никаква идея как се случва пазара по дискотеката. Хората, които не ходят по дискотека, нямате никаква идея. Значи сега гледай какво се случва. Значи имаме, ето вие като депутати може да кажете колко области има, ето въпрос в България. Е, ти пък 28? Да, 28 области, като махнем 5-6 големи области, да кажем грубо има 20 области. Да. От тези 20 области, в малките градчета, освен поп-фолк, нищо друго не върви. Има една дискотека, която я държи в повечето случаи чурбаджията на града, който има и хотели, и други неща, има пари, може да си позволи за лукс дискотека. Ти не можеш да го бутнеш този човек, защото каквато и дискотека да направиш, ти нямаш парите и възможността да го бутнеш. И този чурбаджия в малкия... Да го бутнеш в бизнес, мисъл, в бизнеса, да, разбира се, да бъдеш по-конкурентен на него. И там единствената дискотека, която е в тези малки градчета, то е поп-фолк. Няма друга дискотека, освен поп-фолк. Като оставяме тези 20 области, остават 5-6-7 големи града. В тези 5-6 големи града, в повечето случаи, примерно Бургас, твоя любим град, няма нощен живот. Няма нощен живот в Бургас. Има една дискотека, която е там на пристанището. Тя е поп-фолк. Има и още една, която е с рап музика, но тя не върви толкова. Той е на един собственик. Този, който направи поп-фолка, върви 5 пъти повече. Ето ти в големия град, какво се случва в Варна, е малко по-различно положението. Има, нали, по-развит град в момента е Варна. Той е и по-голям, град. Не само това, той е и по-голям град. Но пак поп-фолк, дискотеката върви най-много. В София, студентски град, върват поп-фолка заведенията. В центъра вече зад Коня е поп-фолк заведение, на Народния театър също е поп-фолк заведение. Какво? В Народния театър? До Народния театър е поп-фолк заведение. А в София умряха ли тези толкова нашумели по едно време пиано-барове? Пиано-баровете върват, но и там се пее гръцко. Примерно по-по и така нататък, които да, и след специализирани. И след пиано бара всичко отива в студентски град на дискотечка. Да, така. Обаче, според мен това не е чак толкова лошо. И само да довърша, и ти ще кажеш, има няколко клуба, разбира се, с рап и с друга музика, но те не могат да изместят по-фолка, затова и много рап изпълнители и други започнаха да правят колаборация с по-фолк, защото нямат участие и нямат къде си представят музиката. А рок музика не се слуша никъде? Не, има едно заведение в София с рок музика, което е на графа, но слуша се, има си, но аудиторията е прекалено малка, за да не се направят много клубове с рок музика. Както беше преди 20 години. Да. Какво е моето обяснение? В момента има огромно напрежение, просто се е натрупало, хората са изнервени, имат нужда наистина да разпуснат. А музиката за разпускане, каквото и да си говорим, друго е... Лучано Павароти, ти пей да се успокоиш. Еми не е баш. Много добре знаем, че тази музика, за да танцуваш, наистина е поп-фолка. Тя те кара да се отпуснеш, да разпуснеш всичко. Така че съвсем нормално да има според мен такива. Разбира се, сега има специализирани заведения. Да танцуваш. Тук там е, което с друга музика, но нали говорим в момента за масовката. Иначе, има и за поп, има сигурно и за джаз, има си различни сцени, които са на НДК, които са с културна програма, там се пее музика на живо, няма поп-фолк. Разбира се, има и такива заведения, но говорим за масовото. Да. Добре, а моите наблюдения са, че май дори там, където ги има тия клубове, дискотеки и така нататък, нали, те не са... Много са странни като програма. Нали. В тях може да чуеш не само поп-фолк, не само чалга, може да чуеш всичко, но това някак се е градирано по часове. Сякаш. Започва. В 1 час започва с така по... Аз бих го нарекал по мой си по-културния поп-фолк. След това градира, след това евентуално има артист. Певец, нали? И след певеца се почват кючеците. И след кючеците, един час кючеци там, се започва леко надолу, за да ги изгониш хората да сгонят по домовете. И то студентски град беше същото. Така бяха. Аз си спомням в това култово заведение. Винаги беше така. Започва, даже тогава беше модерна черната. Едно от двете. Едното вече го няма, сега второто дето остана още от едно време.
двете тройки. Значи ти на Боби, като покажеш това времето, е тогава бил трети клас. Да, но ние бяхме тогава студентски играци и започва така. Първо се започва с черно парти и лека по лека. Ние винаги седиме срещу двете тройки, да ти кажа. Срещу? Срещу двете тройки винаги се седиме. Значи са две. Научете се, да. Е, не съм ходил отдавна, и в този ред на мисли, има ли възможност това нещо, което се е създало като бизнес, като машина, като производство на песни на нови изпълнители, по някакъв начин да влезе някой нов човек, някакъв свеж, някой да вземе да направи песен нова, извън това, което е мейнстрима, извън това, което е правят, компаниите. Но не се котира. Те правят, опитват се, но не се котира. Можеш ли да бъдеш самостоятелен играч, ай така да го кажем? Да, можеш. Меди в момента е самостоятелен играч и му се получават изключително добре нещата. Има и други самостоятелни играчи, но ето той първо, нали, той имаше голяма късмет, нали, отделно страхотни песни, понякога път ти песните са на късмета, ти правиш, мислиш, че ще е хит, пък не се получава. Нали, много е сложна тази индустрия, наистина. И хората не си дават сметка колко е трудно, по малките грачета пък е още по-трудно, защото един хонорар на един изпълнител ти е много, много голяма, много, много пари ти струва, а ти не можеш да си избиеш парите само от изпълнителя и на малките грачета започват да се задъхват пък с хонорарите на големите артисти и там пък става много по-сложно вече. А това самото заведение, можеш ли да кажеш по твоите наблюдения, което и да е то, дай да не взимаме големите градове, че те са по-различни, да. Но може ли да се каже, че то всъщност е печелившо като предприятие? Тоест от този алкохол на там напитки безалкохолни, каквото се продава, че това всъщност е някаква печалба или по-скоро, или страничен бизнес. Или по-скоро това е нещо като периферия на бизнеса, на някой друг човек. Така, някои успяват да печелят пари, но не си тези цифри, които се печелят по големите градове. Успяват, трудно е, наистина е много трудно. Малките грачета, колко човека да излязат? Аз съм снимал по всичките... И колко пъти седмицата да излязат? По принцип, дискотеките в малките грачета работят само петък и събота. Те през седмицата, като тук в София, не работят и в Пловдив. Петък и събота се работи, като само един от двата дни има певец. Обаче пък ако са две дискотеките и ако ти поканиш певец, който не е толкова популярен, ще ти от другото заведение, защото хората не могат, те са много малко, не могат и в две дискотеки да ги напълнат. И аз съм бил в много малки грачета, ето в Беда, в Петрича ходя редовно. Да, ти съвсем скоро беше там, да? Да, в Габрово, в Ямбол, в Сливен... Сега да не изборявам други малки градчета. Ходя и Благоевград. И Благоевград, малко градче ли го слушаш? Няма да преш да отидеш пак там. Ами човек, ако не са студентите... Това ще е така, там има студенти. Да, да, ако не са те, то няма млади хора, които излизат през останалото време. Сега примерно януари месец, сега точно навлизане се чух с един от собствениците на една от дискотеките да направим участие в Благоевград, да отида и той вика, нали, от февруари нататък правиме, защото в момента януари студентите ги няма. По празниците всичко се е изпразнило, изхарчило. Ето, и сега в момента дискотеката ти е на загуба, очевидно, защото ти все пак тази дискотека не може да я спреш, но да затвориш. Но това не може да я затвориш, но че я забравят. Точно така и сега в момента са на загуба. Не е точно така. Ето, няма кой да излиза в Благоевград, ако ги няма студентите. А не мога някакъв закон за задължително ходене по дискотеки, на тия хора трябва да им се помага. В Търново по същия начин, между другото, предстои ми участие в Търново, по същия начин студентите се чакат от Търново, защото няма млади хора. Няма. Мисъл, не излизат. Ами да, виж, ти знаеш, на мен това ми го разказваха за Свищов. Дойде ковида, студентите си останаха по къщите и половината град умря. А може ли да се каже, че по някакъв начин твоята поява на подобно място, за малките градове говорим, той за големите всъщност е по-скоро и магнит, ако щеш, като интерес към съответната вечер, заради това, че знаеш, че си с телевизионна камера там, ще бъдат излъчени по интернет, че ще ги снимаш. Да, разбира се, за това ги правим тези участия, естествено за популяризация на заведенията, нали, за някакъв друг ентертеймент, освен певеца. Хората идват, разбира се, заради това, но най-силната притегателна сила си остава певеца. Това си остава, който и да съм, аз ли ще съм, Ивка ли ще, който и да е, дойде ли Галена. Трябва да има име, да. Просто името няма продава. Този случай. И ето Галена, директно ти го казвам, дойде ли в което и друго заведение, който и да е друг, няма да е пълно. Само при Галена ще е пълно. Ма и той и тези, които сте обаче, айде да използваме пак една такава изтъркана дума, популярни, известни, то не сте много и вие от тази пък среда, така най-общо и нея да я наречем. Ивка Бейби, Боби Борисов, те колко сте? Вие сте не повече от 5-6 човека, най-много. Да, ами да, то е абсолютно така. Но пък сега дискотеката, ти си отишъл, нали, не да видиш Боби и Ивка, ти си отишъл да се напиеш, да се напиеш, чак да кажа, и да слушаш
певец, ти не си отишъл да гледаш Боби Ивка. Така, да че... разпуснеш. А тази, да музика, разпуснеш. Тази музика, която младите хора пък я слушат, може би, в ежедневието си, но не на клуб и дискотека, тя къде отиват? Говориме за тази музика, която идва музика, от океана, от Англия, от Франция, от Европа, от Штатите. Слушат си я в Spotify. На телефона. Слушат. Слушат си я на телефона, пускаш си Spotify, слушаш си музиката. Такава, айде в кавички, така разговорно, западна музика. Не се пуска, нали? Може и да има някое заведение. Аз в момента, честно казвам, не се сещам за нито едно. Сигурно има, да ме извинят има колегите. Има по, но... по София със сигурност. Големите градове със сигурност. Ами, не се сещам. Искаш да кажа, че хората отиват на заведение, за да видят нещо, ако може, на живо и изключително, което не могат да си пуснат в YouTube и в Spotify. Просто е така. Не, те не, че не могат, но... Искат да видят певеца, искат да, да го видят на живо и да си купонясват с певеца. Искат да видят Галена на живо и да купонясват с нея. Това е. И да се похвалят се. И да се похвалят, евентуално ако могат да се снимат с нея, па най-добре. Да. А ето другата част отиваме. Тя пак е към светския живот. Инфлуенсърите. Да. Там как вървят нещата? Ви бяха трендовете в социалните мрежи през 2023 година. В момента най-големия тренд сред младите, малко отзад напред започна, е Трец. Трец, новото, да. Трец, да. Така нареченото. Трец. Така нареченото. Да. Трец там е... А за купиш от него ти? Божествено, единственият, някакъв... който ми липсва в Трец е Иво Сиромахов. Не знам защо все още не се... Ма те почнах, аз гледам, че има коментари, които така ще го принудят да се включи. Ами хубаво е да се включи. Аз не знам защо не се е включил до сега просто. Трица на Инстаграм пуснаха едно такова, дето като Твитър. А това явление е да, защо има такъв успех според теб? Защото се пишат глупости и можеш да храниш останалите да. И да ги кълнеш. Тренда в момента не е самия Трец, а тренда е това, че в Трец всички се държат като идиоти, пишат като едно време на шльокавица на латиница и там някакси тренда е да хейтиш. Да. Даже гледах вчера едно така хубаво момиче, тренира си нещо в залата и пуска си снимка отдолу с надпис «Може ли малко хейт, моля?» И те казват, само това да искаш, не се да, почва. Ми, аз не мога да го разбера. Наистина не опитвам се, но не мога да го сванам. Това ще мине бързо. Помниш ще мине, ще омръзне, да, ако не се развие по друг начин. Да. Но смятам, че хората са много креативни, ще го развият по друг начин. Помниш ли, че в медийно-исторически план подобни телевизионни обаче предавания се появиха в Щатите? Роуст го наричаха, изпържване. Сяда там някой популярен и започва една агресия към него, обиди. Да, винаги ще го има. Ето малко реклама към, ето като казвате, инфлуенсърите. Любо Жечев направи един роуст на живо преди около месец. И... На кого? Той беше поканил 10 човека на сцена, в театрална сцена. Така, как си в оригиналния формат. Да, и всеки излизаше и започва да храни другите 9 човека. Това е оригиналния формат, се... който гледаме по американските, руските, френските. Да, на някои им се получи доста добре, на други не им се получи толкова добре. Сега нормално е това нещо, но ето че тази идея в момента се развива от Любо и нали, пожелавам успех. Да, да. А пък това, което излезе като информация от българската версия на Forbes за най-популярните българи, ти дали му хвърли на око? Хвърлих му, да. Мислиш ли, че това е, без да по никакъв начин колегите от Forbes да ги засягаме, че това е всъщност е обективната подредба на тези така наречени популярни хора? Защото има ето примерно нашия приятел Сашо Кадиев, той някъде бил изпаднал много назад в класацията, пък миналата година бил много по-напред. Е, миналата година беше водеща, тази година вече по едно време той, спря да тоест, бъде как, водеща. Как може да се направи така, че да кажеш, че това е обективно? Тоест, как да го анализираш? Как да разбереш дали това са хората? Те тия Forbes сигурно си имат своите критерии хората, как са го направили обективно. Не знам доколко е обективно. Това е много... Примерно някои хора може да не си ги чувал. Точно, да. Това е точно така, да. А мен знаеш какво ми е смешно, че в другите държави Forbes показва най-богатите по принцип или в някаква определена възраст, 30 до 40, най-богатите според легалните им доходи, което тук някак си малко трудно ще го сметнеш и затова при нас има най-популярните. Нали, никой не ти казва изпълнител или инфлуенсър от 30 до 40 годишна възраст е спечелил примерно миналата година половин милион лева или 1 милион лева. Ами, те може да не си ги обявили половината. Те повечето пари са на ръка, е, да именно, ти кажа, и няма как да разбереш кой колко пари взима. Има ли го този момент? Знаеш, аз скоро се замислих покрай някакви други случки. Ти викаш, аз съм големия инфлуенсър, имам реклами, ала-ба, и ти чукат на вратата от данъчното, ти викат, я кажи сега колко си голям инфлуенсър и ти почваш, ама аз не бе, аз тук само малко така. По принцип е точно така, по принцип е точно така. Ами, какво да правиш? Данъци. Да.
За малко ще спреме, пак ще ти задам въпроса дали ни носиш нещо, а пък ще ни отговориш след рекламите. Носиш ли нещо? Пак ли бе? Нося. Материал носа. Материал? Как звучи? Материал носа. Материални неща. Ю-ху. Материал. На каква тема? Този път реших да подходя по-различно и да подготвя една песен, която съм направил преди една година. Ти си направил? Реших да я пуснем днеска. Чакай, това звучи сензационно. Ти самия си направил. Не го помпайте така, че... Чакай, го напомпаме и казваме колко е трудно да минеш. Ако той донесъл песен, значи той току-що влезе в преданието в ново качество и трябва нов анонс. Ми добре, анонсирай го. Не бе, стига. Уважаеми зрители, в нашото предаване винаги сме давали път на млади певци, на млади творци, които дръзват да покажат своето изкуство и да се изправят срещу мейнстрима, срещу системата, срещу лейбълите. Това, което говорихме в началото. Точно това говорихме, как човек трябва да е смел, за да може да покаже. Ние познаваме едно момче, за което винаги сме предполагали, че все някога ще направи нещо свое, няма просто да отразява какво правят другите. Сега едно пиленце изведнъж ни казва, че той от една година има някаква идея, която обаче явно сега е назряла да бъде представена. Наш гост тази вечер е млади изпълнител Меди. Боби Старс Рекорд. Добър вечер! От кога се занимавате с музика? От 2012. 10 години, 12 години. И чак сега съзряхте за своя собствено произведение. Така, значи, имам... Глед как звучи, аз направо не знам, не мога да говоря. Аз вижкам за себе си, като трябва да говориш. Имам над 20 песни. Ти имаш повече от Слави Трифонова? Да. Които не са, когато съм ги правил, за удоволствие, качвал съм ги онлайн. Имам една-две, които са така по-читави, по-добри, по-хубави, които си се слушаха на времето. След това реших, че ще направя по-комерциална песен. И направих една мейнстрим песен, която беше свързана с поп-фолка. Качих я в Планета. Качих я в Планета, като идеята беше, че ето качвам се канала на Планета и ще бъде голям хит. Направих... Но по телевизионния канал? И в онлайн, и в двете, да я въртат и на двете места. С Митко Димитров се разбрахме, направихме си там условията, качих си я... Направи голямата грешка, че когато отидох при Бате Пешо, той гостува ли при вас? Да. Бате Пешо, голям човек, който не знаят, прави микс мастер. Да. И му казах на Бате Пешо, направи ми аутотюн на Макс, защото това е модерно. И почна пееш като Шер. Започна да пея като Шер и хората ни я възприеха. Въпреки, че моят приятел Радо, който ми направи песета, беше много хубава, не се възприе. След това и към майната му няма да правя повече така музика. Ще си правя музика за кеф. Изкарах една-две песни, които са ми за кеф, които даже не ми е зори да ги позиционирам и да ги промотирам, защото музиката, когато не изкараш пари от нея, е за удоволствие, може да си правиш каквото искаш. А мислил ли си за такъв творчески артистичен псевдоним в поп-фолка? Боби Боб. Ми той живее в живота с псевдонима. Направих още една поп-фолк песен, която от една година ме мързи да снимам клип, защото обощаря ходи бос. Да, да. Но пък тази... Точно ти пък да не мога да си снимам клип. Човек, голяма организация един клип да си снима. Но пък тя влезна в филма Аферата Пикасо, който беше филм, който беше по кината с Филип Буков, Диляна Попова, Башара Хаус. Говорим за това. И тази песен, тя се каза Кортизанка, влезна в... Влезна в филма. И междувременно направих една песен, която е кавър. И когато я чух, си викаме, то кавър е точно за мен, много ми харесва. Той е на Атанас Колев. Наско Колев. Опитах се да направя почти като него. Пак при моят приятел Радо я направих. Той ми направи целият аранжимент. Радо е едно момче, който даже гостува преди две седмици тук в Крум Савов. Представяше пък негови авторски песни. И той ми направи цялата песен. Пуснах я на Наско Колев. Той много я хареса, каза, че много готино е станало. И
седя в шкафа и викам, да, и вече да я пуска, няма какво да. Но това означава, че извън шегите ни, те са глупави тия шеги. Ти, не ти е чуждо това да направиш песен, не искаш да ставаш певец, да печелиш от това, но ти е. Много трудно си стана. Изкушавате по някакъв си начин, обаче. Напълва си ровно сметка. Напълваме. Но чак сега да направиш песен и да станеш певец, две различни точно работи. Така, че... Точно така, но пък... Та песен вече една година е, от една година е готова и само викам кога ще я пусна, кога ще я пусна. А що се бавиш? Еми, защото се чакаш подходящия момент, който се не идва. А сега що стана подходящ момента? Еми, защото... Така. Така го усетих просто. Виж сега, не е задължително да си певец. Случват се някакви неща в живота, усещаш, опа, че сега са... Не е задължително. Е, като пусне песента, ще разбереш. Искам само да ти кажа, че не е задължително да си певец, за да пееш, за да пизди за песен. Ето, ние пропяваме, стигнаме даже до съд. Да, значи, това е голям успех. Ама вие станахте тренд в цялото интернет пространство. Да, не, ама стигнем. И пари изкарахте ли? Не, евентуално, ще видя. Ще видя. А имайте предвид, че не е нужно да пеете. Ако имате, примерно, Радо или някой като Радо зад гърба ви, той ще ви оправи така гласа, че да звучите супер. Не е нужно да сте певци вече. Ние имаме Евгений Димитров. Евгений Димитров имате, да. Може би най-якия пример. Ама той тонира ли добре? Той да. Кой прибате пешо да тони да. Да е, значи, ето, смятай две гурута, като се съберат такива като нас, как да ме пропеят. Че пеем, не, може би най-яркият пример за това как е успял някой, който наистина да използваме тази глупава дума по дефолт не е певец, е Папи Ханс. Той не е певец. Ами. Папи Ханс. Ами не е певец, много... ми не. А Стефан Валдобрев, защото е певец. Пък виж, човека си прави песнички. Много харесват хората. Да, именно, защото прави такива песни, де ти влизат веднага и са ти готови. Абе, ние винаги сме давали пример с Марк Нопфлер, който е на Dire Straits, всички казват къв певец е. Той е включително и за Слави Трифонов. Да. И това всъщност важна е харизмата. Е, Слави сега завършил музикално, че той има някаква музикална култура. Трябва да имаш някаква музикална култура. Ти каза 10 години от тогава се занимаваш, да. 12 вече всъщност, да. 2012, да. 11-12, ама преди това въобще не беше барвал, пияно, нещо такова? Не, в последните 3 години, 4, започнах да свира на синтезатор и така гледам всеки ден поне по 15-20 ли свириш? Да. Защото аз свирям или с едната, или с двете, ама и така. А, е нищо да и така става. Ти така полагаш труд, полагаш труд. Да, това е полагаш важно. Труд и най-хубавото нещо е, че не те притиска това, че трябва да направиш голям хит, за да почнеш да изкараш пари, защото то това музиката си е инвестиция, освен във времето и в парите. Ти не можеш да направиш хубава песен без пари, хубав клип да направиш без пари, хубав аранжимент или музика да направиш. Знаеш, че винаги съм се чудил как вървят цените, защото нали, аз горе-долу знам кое колко струва, но хората, които не знаете, че един певец плаща за музиката. Ако не е дай си Боже за правата. Ако е по-фолк музика, една песен ти струва между 10 и 20 хиляди лева. Цялата или само музиката? Аранжимента. Да. Добре, композиторът ти напише музика. Влиза, да. Го разбирам, влиза, да. Това влиза в аранжимента. Да, да кажем около 10 хиляди. Ми около 500, 600 лева, 700, 1000, 300, после около 500. После идва клипа. 600. Клипа зависи колко луксозен, може да строи 50 хиляди, мога да направиш за 5 хиляди. Ама за по 5 хиляди трудно ще направиш клип. Така ли? Зависи от идеята. Зависи от идеята, но да. Няма да е лъскавия, страхотен клип, който да грабне вниманието. И след това идва другия момент, но там вече трябва да имаш лейбъл, който се грижи за това нещо. Ако искаш това да се върти, трябва да плащаш на телевизиите. Да спонсорираш по принцип клипа, ако трябва да си го спонсорираш онлайн с 1000-2000 лева. И отделно ти сега имаш и други. Имаш гримьор на сцената. Той така също да имаш цели екип. Имаш си фризьор. Имаш си декоратор, ако искаш някакви декорации. Имаш си осветители, нали? Имаш си някакви други неща, които трябва значи, да платиш. А, иначе към 50 000 лева да извадиш една песен и тя да изглежда хубаво. За поп-фолка говорим. За поп-фолка. За поп-изпълнителите някои до 5-10 000 лева влизат. Да. Но сега, ако ти не изкарваш пари 5 000 лева, как да ги изкараш тия 5 000 лева? Това ще нали? Ти кажа, ти, ако не изкарваш дали са 50, дали са 5. Ай, като не изкарваш, изкарай 5. Да, ама ти като изкараш тия 5, то никой не ти гарантира, че тази песен ще се въртне. Да. И след това ти от тия 5 трябва да имаш повече участие, да ги избиеш, да имаш пари за тебе и да изкараш пари, за да вкараш други 5. Добре, само комерциалната част говорим. Не, дай, за творческата. Технически. Да, за творческата част. Вижте, не ще говори за творческата. А творческа. Айде, че Гала не се обажда да каза да питаме каквото на панелист. Панелист ли ще ме взима? Или... Там няма място за панелисти, то е така вече. Не става. Искаш да пуснем тогава парчето и да разберем? И после да го обсъдим тогава. Айде. Не пускам никой в себе си, съм залостен. Ако споделям и сякаш ще стане по-зле. Първо съм задних въпроси, задавам после. Питам се как ли приятели са ми още.
Те си мислят, че на мене не ми пука. Мислят, че не искам, нямам нужда да са тука. Мислят, че като сбъркам и не си взимам поука. То е като ледно, няма как да се пропука. Каквото фана чупя, аз съм покука, който за чужда болка няма и минута. Вечно газя лука, любовта ми куца. Търся логика в нея, сякаш е наука. Аз и знам, не ме бива в това и не мисля да го крия. Вече не знам в тоя филм аз кой съм, лошия или добрия. Аз съм егоист, я ме виж. Изчезвам и не вдигам като ми звъниш. Да изтърпиш, трябва да си мазохист. Я ме виж, как да ме спасиш. Аз съм егоист, я ме виж. Изчезвам и не вдигам като ми звъниш. Да изтърпиш, трябва да си мазохист. Я ме виж, как да ме спасиш. И си мисля сякаш сам по-добре вирея. И си мисля да съм сам е по-добре за нея. Бил съм там, често чуждо време да пилея. Май мога само да съм сам, друго не умея. Никой не е длъжен да ме изтърпи. Пипай ме с ръжен, иначе боли. Няма смисъл да се лъжем, то личи. Не ми е чуждо да се крия зад лъжи. Аз и знам, не ме бива в това и не мисля да го крия. Вече не знам в тоя филм аз кой съм, лошия или добрия. Аз съм егоист, я ме виж. Изчезвам и не вдигам като ми звъниш. Да изтърпиш, трябва да си мазохист. Я ме виж, как да ме спасиш. Много интересно решение. Само спияно. Сега тук обаче да, един много, много ключов въпрос възниква. Доколко това всъщност е отражение на това, което представляваш ти като човек? Май да, 80-90% нали? За това ми хареса текста на Наско Колев. Питали сме сега да го направим максимално към оригинала с всичките аутотюни, които са вътре, с всичките така гласове, които има на предприпева, така че се доближава максимално до оригинала. Това, ако показваш някаква част от тебе лична, това не те ли разкрива? То е опасно малко това. Ами разкривате, да, разкривате. Така е. Тоест да показваш на света какво мислиш, какво чувстваш, какво е вътре в тебе. Защото да. Много е лесно да видиме Боби усмихнат, да си говори с някакви млади други хора, които говорят много често и някакви шеговити, неща несериозни. Пък тук сякаш това е нещо като надникване в душата ти на практика. Да, затова направих тази песен. Е ли те ли е страх от това? Че хората, че света ще види какъв си всъщност. Аз направих една друга песен преди година, година и половина, която се казваше Интроверт. Тя беше вече рап песен, без аутотюни, без голямо пеене. Голямо, нали, в кавички, разбира се. И там отново се пеше по тази тема, нали, че като цяло съм си интроверт, нали. Да, обаче тук виж в текста има нещо, което е много интересно. Да. Че героя лирическия в случая, да. Ти не знам дали си така в живота, е свикнал да се крие зад лъжи. Значи може и да е известна маската. Повечето може хора би си много по-раним и чувствителен, отколкото показваш всъщност. Повечето хора се крием зад лъжи, показваме едно, а всъщност е съвсем друго. Е, то е като самозащита това. Разбира се, особено като си някаква по-разпознаваема личност, точно, ти не можеш да продаваш на хората тъга и да продаваш. Трябва да имаш лице за пред хората. Трябва да имаш лице за пред хората, да ти е забавно, готино и хората, когато те погледнат, да ти кажат, его този живот си живее, нали? Защото ти не можеш да продадеш болка и страдания на хората. Ти трябва да продадеш настроение. Освен ако не си Тейлор Свифт, само от нея купуват. Ако си Тейлор Свифт, добре се получават нещата или Ариана Гранде. Да. Но пък ето и Тейлор Суифт, колко проблеми имаше с гаджетата си. И накрая вече е щастлива. Еми, щастлива, но пак не беше щастлива на последните награди. А тогава може ли да се отговори и на този въпрос? Ти за теб, кажи, моля те, ако искаш, разбира се, лошия или добрия си? Защото то черно-бял човек има ли? За себе си съм лошия, защото постоянно се критикувам
нали, си носа напрежение вътре в себе си. Вместо да носа хубави емоции, си носа лъжи. Сега имам и други приятели, ето, примерно, като моята приятелка, която ви е гостувала неведнъж, Деси Моралес, тя си носи много хубави емоции. Това е една българска актриса, хората, които минат, която винаги е позитивна, усмихната. Сега, доколкото знам, и вътрешно си се чувства такава. Нали, хората казват, че вътрешния свят е най-важен, но някои не можем да бъдем като Деси, да бъдем толкова позитивни към живота, въпреки... Това дали е свързано с качеството на човек да изгради у себе си песимист или оптимист? Според мен това е свързано с Спайдърмен и с това, което, което му казва Чичо Мут, че с... нали, големите отговорности. Какво беше? Още в Библията го пише. Колкото повече знаеш, можеш толкова повече тъга трупаш. Да. Така, че... Колкото повече големи отговорности имаш, толкова по-не се чувстваш с голямата сила да и големите отговорности беше в... Добре, аз като слушам текста, всъщност това вик за помощ ли е? Тоест, или ли предупреждение към останалите? Да. По-скоро е вик за помощ и да хората да знаят, че не всички са така, както си ги представят и че някой пък може да са малко по-раними от останалите. И е хубаво да внимаваме с кой как се държим, защото не знаем как бихме му навредили на този човек. Да. Абе, знаеш ли, предния път, и фащаме пак за повод тази песен, между другото, това не си мисли, че е някакъв фалш или ирония, ми направил си го емоционално, а това е най-ценното, когато пееш. Да. Защото когато си искрен и си открит пред тези, които те слушат и те гледат, тук не е необходимо да имаш изумителни вокални качества. Ти не претендираш да си оперен певец. Да, и другото е, че не ми пука тази песен как ще се възприеме, защото аз не се изхранвам с това, така че хора, да не ви хареса, смисъл, не ме викате на участие, няма да я пея, смисъл, няма проблем. А що решихте да е така съвсем изчистено, само с пиано, без битове, без електроники някакви? Спестил без си от битовете. Ами, не съм спестил. Радо реши просто да направим с пиано, да бъде чиста песен и да... Ти ли свириш? Или не насякъде? Не насякъде, на някои места да, но глобално аранжимента е на Радо. Той е да си хванем за повод тази песен. Помниш колко бурен беше разговорът ти предния път с колегата Драгомир Петров на тая тема, вечната тема за мъжете, за жените, за бившите беше тогава конкретно. Това с бившите, дали може да се отнесе и към приятелството, не към любовта? Защото любовта, там заради силната емоция и хормоните става по-различно. При приятелството това е изчистено от тази емоционалност в този смисъл. Там няма интимност. Може ли да има бивш приятел на когото да простиш, който е предал, предсакал или пък ти него? Ами, хората трудно си прощават. Имат много голямо его и им е много трудно да простят нещо, което са направили към него. Аз по принцип обичам да прощавам и прощавам на почти всички хора съм простил. Но хората не трябва да знаят, че срещу тях наистина седи раним човек. Повечето хора са наистина раними и трябва много да внимаваме какви думи, какво използваме. И когато видим, че някой е в трудно положение, е хубаво да му помогнем, защото тази година една моя приятелка се самоуби, Сия, която участваше във фермата. И, много тъжно факт. Да, и тя беше много близка приятелка и на моята приятелка Дейси. Даже те бяха израснали от деца заедно. И това е защото хората, когато са в трудно положение, те имат нужда единствено и само от любов. И е хубаво да им даваме любов, когато ти се отдръпваш от тези хора или примерно натоварвате, защото виж и не са в добро настроение. Те остават сами тези хора и по тогава вече приемат и такива неща, примерно както Сия е предприела. Хубаво е да даваме любов на хората и да не се отдръпваме от тях. Добре, ако е вик на помощ тая песен, така както разбирам, ти имаш нужда нещо такова да ти се случи. Мислиш, че в средата, в която се движиш, може да се случи това нещо? Ти сега отвори конкретиката. Ами, хубаво е хората да знаят, че работата и личния живот нямат нищо общо едно с... Да, но на тебе много голяма част от работата ти покрива и личния живот, защото ти просто много работиш. Ами, аз много работя, но гледам да правя паралел и да ги разделям, защото в средата, в която аз работя, ми се е паднало да работя и съм го избрал, разбира се, е трудно да имаш истински отношения, защото хората са много лицемерни. Аз съм го казал и на тях. Изключително лицемерни хора. Проблема не е, че са лицемерни, а проблема е, че са големи егоисти, защото повечето артисти, хора в България са свикнали
да се говори много за тях, имат много голямо его, свикнали са да им се гали егото и са свикнали все около тях да се върти света. Т.е. света не се върти около тях. Т.е. Нали? Света се чуди около кого се завърти вече. Извини. Да, и е много трудно с такива хора да комуникираш, да създадете приятелство, защото представете си двама певци с голямо его, за кой да се говори, за един или за другия, или кой е по-важен от един и другия, как ще се измерят силата и красотата, значението. И значимостта. Само, че нека ти кажа нещо, така за да ти спестя едни 10-15 години емоционални дупки. Каза, че било много важно да се прощава. Да. Само, че аз ще ти кажа нещо, до което човек достига, аз затова искам да ти спестя години. Когато си добър човек, по принцип, много е важно да се научиш кога да не прощаваш. Защото хората около тебе свикват, че ти си добрия, който ще преглътне всичко и ще прости, почва да го приемат за даденост и това влиза в една спирала, в която ти само прощаваш. Много е важно да може да нарисуваш тази черта, от която нататъка казваш до тук, нали, моите уважения, но това не се прощава. Или това не остава незабравен. Защото тогава хората се научават наистина да уважават и начина ти на мислене, и пространството ти, и всичко. Иначе приемат за абсолютна даденост, че той е добър, той ще прости, ще му мине и така нататък. Ами, трябва да има един момент, в който си кажат, а, не му мина, бе. Въпросът е, че ти, когато не простиш, не живееш ли с тази... Не, ставаш доста спокойно и щастлив. Ами, огорчението, знаеш ли, огорчението първоначално само от това, което си усетил заради нечи други действия или постъпки. После идва едно такова огорчение, което е по-скоро на как аз толкова време не видях и търсих да видя готиното в този човек или в тази ситуация, а пък то всичко е било пред очите. Смисъл, накратко казано, много е важно да знаеш кога да спреш да се лъжеш сам себе си. И да скажеш, дълбоки войди, но... Ти ни доведе този прекрасен човек и психолог, млада дама при това забележи, която спомниш си какво ни каза тогава в разговора. Егоизма е част от личността на човека. Ми да. То корена му е в думата его. Без твоето аз, без егото ти си никой, ти нямаш личност така пък. Тоест не е лошо да си егоист. Стига да не стига до крайност това. То трябва да знаеш кое е крайност и докъде егоизмът ти може да стига. Това, което казва ти, може би да не си мислиш, че света се върти около теб. Това е много важно за хората, които се занимават, ето и вие се занимавате постоянно с някаква светска работа, водещи сте и така нататък. Много е важно да знаеш, че и другите хора са важни. Не си важен само ти. Аз съм имал много сериозни такива сблъсци и проблеми с хора, с които като седнеш на една маса и те освен да говорят за себе си два часа и да станете и да си тръгнете да те пита ти как си и да кажеш, ами аз съм, да, добре, окей, чакай да ти кажа, нали, дори на тези слушат, вече ти става дори супер тъпо въобще с този човек да се виждаш, нали. Има доста празни хора на този свят, всъщност. Да. За съжаление. Да отбележим и нещо важно, че днес Боби се добра до нашата книга. Представя си колко пъти ни е гостувал. Този млад изпълнител ни гостува за първ път и за първ път ще пише в нашата книга като изпълнител. Искам да успокоя зрителите, че друга седмица няма да има товара ушите и ще стане нещо забавно и готино съм подготвил. Де да знаеш, ма ние вече знаем и може само, да се поискаме. Само, че думата забавно ние разбираме само в смисъл на весело, а то не е така. Това сега не мисля, че е било нещо, което не беше интересно на зрители и даже се радвам, че го видях. Ами не знам дали да не е било интересно. Смешно, аз, било... аз си го представям по друг начин. Ето тук ще ни оставите това, което имате. Аз си го представям по друг начин, а именно ти си цял ден на работа, хора, шефът ти те мачка, имаш проблеми с жената, детето ти постоянно пищи и вика, искаш да се прибереш вкъщи и да си пуснеш нещо, което да те разсмее и да ти е мега готино, даже ако мога да го нахейтиш този човек, защото всички те хейтат тебе и ти трябва да нахейтиш някой и това би те отпуснало. Да си имаш собствен обект за хейтене. Еми, хубаво е да имаш, иначе те ако те хейтат по цял ден, ти къде ще ти излезе спира края? Спира да ти фука просто в един. Виж как бързо си обясни много работи, без да си живял 10-15 години. Ще се видим след малко. Гледай, тук не става с кавари. Просто да видя какво са писали. Ето и Юлия Величкович. Величкова, която ви даде подарък. Да, живейте, да. Пътувайте, радвайте се на хубавите неща в живота и помнете коренеци. И понеже видя, че много няма как да пътуваме, жената ни изпрати
Хората да, се гледай колко много неща са писали. Добре, я да ви пъча дойде специално да я четем и да разсъждаваме по тия мисли. Кажи ти какво написал. Аз съм написал, вие сте страхотни, за мен е удоволствие да работя и да се уча от вас. Бре. Просто това е. Кратко и ясно. Много мило, дано само и на пеенето да не се учиш от нас, че... Е, защо вие станахте доста популярни певци вече? Ще Сашна правите ли нови песни? По вашата тема. Чак, имаме много материал, събираме. Между другото, сега се случи така, че българският съд отсъди в полза на Слави Трифонов в делото му срещу Кирил Петков за обидата, че е мафиот. Така че, ако Слави реши да ни даде тия 50 000 лева, готови сме да ги инвестираме в нови песни за дела. Но ще ги инвестирате в Евгений, ще му ги дадете, ще му ги върнете обратно да ви направи музика. Да. Така, не ми прозвуча много. Както и да е това, ще го стана весело това, което искаме да стане. Малко по-иначе се получи, но пак мисля, че беше интересно. Благодаря ви. Ще се видим с вас утре, а с Боби другата седмица.